Не съм снимал влог от много време. От сигурно месец и нещо. Но трябва да почна да снимам пак. Сега отивам към колата. След това отивам да взема колегите да отиваме на работа. Колата не е моя, колата е служебната кола на шефа. Дадения просто е така да се прибираме от работа и да оставам хората по домовете им. Нищо, пак е добре. Фрирайд. Днеска ще снимам малко с колегите, докато пътуваме. Ще снимам малко от ресторанта, нали, работата. И това ще е като цяло. Така събачка. Кажи, Алмент, така ли събачка? Така събачка, брат. Бачкаме в кухнята. Бро. А това са колегите. Това да правим. Така, мезе правим, мезе. Така е сервитьорството. Така е сервитьорството. Така е. Приключихме работа. Часът е 3 през нощта. Не можах да снимам нищо от ресторанта, защото имаше много хора, имаше към 530-540 човека и просто бяхме много заети, ама утре пак сме на работа, ще им да снимам нещо, така че... това е колегата, взима си цигари и сега отиваме в Макдоналдс. Да, бе, дай да с другите колеги, ади на бе. Снимай, че нямам много памет. Добре. Чай, че вълчим да път босна тук, човек. Вална ли? Да, бе. И да, отиваме в Макдоналдс сега. С нашата Дачия. Дачията, служебната Дачия на шефа ни. Да, бе, на шефа, човек. Няма нищо. Няма полиция. Аз съм стайл, човек. Си с полицията. Те знаят, бе. Те знаят кой идва. Те знаят Дачията, бе, брат. Трябва да карам на съм. Ей, така, с Дачията. Дисплея, бе, Сега ще снимам още от колегите, като се видим с тях. Така че... Включваме се от Макдоналдс! Ами... Не снимах нищо с колегите, докато бяха в Макдоналдс. Сега се прибирам. Часът е 5 сутринта. Утре сме на работа, пак в ресторанта. Към 5 след обяд, така че ако мога ще снимам нещо. Ако не, сори. Сега пак ще пусна някакви кадри. Ето с колегите играем малко след работа. Знаеш как. След работа, така се работи. Ари пусни нещо, Амет. Приключваме работа с колегите. Колеги, беше ми приятно, колеги. Лека вечер. Лека вечер. Здравейте, приятели! Тук последно изчистваме ресторанта и това е. Искам да кажа едно нещо. Другата седмица пак. Абонирайте се, лайквайте, шервайте и само напред. Ей, сега се чува. Чакай, чува. Приключваме работа. Чистим, както може да видите. Часът е 12:30. Абонирайте се, лайквайте, шервайте. Чакаме ви. Другата седмица пак сме на линия, пак сме на работа, пак се видим с колегите. Ето колегите подреждат безалкохолно вода му, да. Покажи, колега, покажи склада. Колега, покажи склада. Покажи склада. Заповядайте. Фул макс. Фул. Някой, ако иска кола, Тук сме в ресторант Маджестет Крефел, Тони Шворд. Да знаете. Той иска да ни заобави. Ресторант Маджестет. Нищо не са им платили за реклама. Не са им платили за реклама, ама нищо. Айде, от мен да мини. Айде. Това от Бога, приятели. Стоим другата седмица с колегите. Айде.